Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Свещичка, което търси топлото и светлото във всеки от нас. В този брой ни гостува Галина Бертелсен, с която ще си говорим за лечебната евритмия. Здравей, Галина! Радвам се, че ни гостуваш. Здравейте, Калуяне! Много съм благодарна за тази среща и с радост приветствам вашите инициативи, където и да чувам за тях по различните медии. Щастлива съм, че днеска можем да направим този малък разговор за лечебната евритмия. Аз съм лекар и срещнах поначало евритмията в Видер Клиникен. Това е клиника извън Стокхолм, Швеция. Там попаднах след като бях направила всички стажове и вече бях получила статут на лекар в Швеция, а образованието ми е от Софийската медицинска академия. Така че аз много бързо след завършването си през 1984 година заминах за Скандинавия и оформих всичко на 27-28 години. Имах всички, така да се каже, квалификации като лекар и тогава започнах да търся. Наистина всеки човек в живота си се спира на някакъв кръстопът и започва да се замисля какво всъщност аз искам да направя с живота си, с професията си. И така, аз имам щастието наистина да бъда насочена към антропософията, чисто и просто по пътя на моята лекарска практика. Там кандидатствах, срещнах се с колегиума от лекари и им казах, че за да продължа своя път в професията си, аз имам нужда от този нов опит, който би ми допринесъл антропософията. Тоест, аз имах чувството, че моята професия трябва да се обогати с нещо, което идва оттам. Така започнах. Започнах да се уча практически, т.е. аз вече имах едно отделение, имах болни, за които трябваше да отговарям, да се уча от моите колеги как прилагат методите и всъщност моето въведение в антропософската медицина стана чрез практиката. Аз просто не знаех много теория преди. Бях чела естествено Штайнер, но това, което ме привличаше от Штайнер, това беше не толкова философската част, толкова рано, колкото практическата част, защото моите приятели работеха в така наречените антропософски институции за отглеждане на култури, растителни култури и възпитание на деца с известни недъзи, психически или физически недъзи. Има такива много институции в Скандинавия и моите приятели бяха сред тях. Аз харесвах начина им на живот, начина им на общуване, който беше много щадящ, много изпълнен с толерантност към другия, с уважение към другия и с голяма любов към професията си, към това, което вършеха. Също така храната, която те харесваха, беше изцяло вегетарианска, приготвена от биодинамични култури. Беше много вкусна, нали? И тя просто се доближаваше до моя начин на хранене, на възприемане на тази част от битието, нали, цялата тази хранителна част е много важна. И така
След този път достигнах до това как да практикувам антропософската медицина. И се оказа, че това е един много интересен домен, но това, което мен ме привличаше най-много, е точно тази практическата част. Това, че бидейки лекар, аз трябваше не само да обхвана пациента от тази академична медицинска част, в смисъл това, което се бях учила в университета и това, което много стриктно се спазваше, защото всеки антропософски лекар трябва да поеме цялата отговорност на един академичен лекар. Тоест да се знае докъде и до кога може едно обикновено лекарство да се предписва, действайки на самия организъм, соматичната част, на физическата част. Трябва просто човек да владее тази част. Цялата друга част е с това, този начин, по който се гледа на пациента. Трябваше да се науча. Тоест, аз трябваше да възпитам сетивата си, да погледна на човека по един съвсем друг начин и да назначавам терапии чрез изкуство. А това са терапии моделиране, рисуване, терапия с музика, музикална терапия и не на последно място лечебна евритмия, което е всъщност един огромен свят, който аз просто полека-лека навлязах, но още с първите упражнения по евритмия, защото ние като колегиум заедно с персонала, който работеше, с всички терапевти, имахме сбирки, сутрешни сбирки във Вида Клиникен. Те се състояха в един малък увод, евритмичен, един уводен такт, както го нарича. Там и още с първото първото влизане в контакт с евритмията, т.е. в тези огромни светли зали, които са отделени за евритмията, този свят просто ме грамна. Просто се почувствах, че това е моето място. Това е, просто бях изумена от това усещане при игрането на евритмия, когато ти действително ставаш едно цяло от един общ организъм, но в това общо цяло, като че ли не толкова вече твоят личен, индивидуален аспект е важен, отколкото всичко, което те кара да се съобразиш с околните и с околното пространство. Тоест, аз усетих веднага, че евритмията изисква от мен някакъв по-виш аспект, едно виждане на себе си от друга точка, гледна точка, съвсем друга гледна точка. След дълги години, след това вече разбрах, че това е най-висшите части от моето себе, които ме наблюдават и всъщност ръководят и действат чрез мен и управляват останалата организация, цялото човешко същество. Тоест, след това, след дълги години, разбрах, че и в процеса на учене, и в процеса на работа с пациентите, разбрах, че лечебната евритмия е всъщност на едно най-висше ниво от терапиите за изкуство. Докато, примерно, моделирането действа на етерното тяло, а рисуването на астралното тяло, то лечебната евритмия действа от висотата на аза, висшият аз. Радо Штайнер го нарича его, но той няма предвид егото, което Фройд влага или което в една съвременна модерна психология наричаме его. Това е много важно да се различи, защото всъщност във висшият аз има всичко, което всъщност човек
всичко, което кара човек да се отърси от егото си, нали? Но съхранявайки неговата индивидуалност. И лечебната евритмия действа именно от точката на това най-више аз, духовно аз в човека, и поставяйки хармония и уравновесявайки останалите части на човека, т.е. астралния домен, етерични и физични, той просто хармонизира човека и повишава неговата чистота, повишава неговите вибрации, в крайна сметка това прави евритмията. За физическото тяло има и терапия, тя се наричаше Ботмерова гимнастика. Това е един вид гимнастика, но горе-долу много по-близка до физическата гимнастика, но си има определени закони. При нея много се работи с свещената геометрия. Правят се фигури, както в пространството между различните членове, и в фигури с тялото. Затова тя е физическа, но едновременно спазва законите на висшата геометрия. Малко е трудно да се обясни, но всъщност има си методи за всяко едно тяло. И по този начин, наблюдавайки човека, моите пациенти, които правиха лечебна евритмия, това ми даде възможност аз да се отдръпна и да се погледна отвъд обикновения организъм, отвъд физиката, отвъд физическото тяло и да виждам човека или пациента ми като едно комплексно тяло, едно взаимодействие от етеричната част и етеричната, която е това в човека, което го прави да расте. Както, например, от първа до седма годишна възраст, детето израства. Ви ние виждаме как от едно съвсем малко същество, той се добива все повече и повече ръст, и в това израстване играе голяма роля не само физическото тяло, но и по-нататък полека етеричното тяло, което дава това е живата среда, в която физическото тяло може да расте, както растенията, например, с техните течности, тяхната обособеност, те позволяват на минералите от земята да циркулират нагоре. И във всички тези течности, която е средата на етерното тяло, това тяло расте, но то не е само физика, нали? Както соковете в едно дърво, те просто черпят всички сили от земята и минерали и течности и правят този организъм да расте. Това дава етериката. И когато виждате един човек, който е свеж, който е бодър, който е изпълен за живот, вие знаете, че той е здрав. Защо ми? Защото етеричното тяло е здраво. То просто, както казваме ние, като срещнем един човек, той просто лъха. Лъха на живот просто привлича живота също това, защото той има едно здраво етерно тяло. След това астралитета е всъщност свързан с цялата сфера на емоционалните преживявания, но то има най-различни нива. Сферата на емоционалната сфера е не само най-примитивните усещания за идвайки през нашите сетива, но също и като се започне от най-елементарните емоции, аз харесвам, аз не харесвам, това ме привлича, това ме бъх, вече цялата гама на по-висшите емоции, които минават не само вече, се простират не само в сферата на личното, но и в сферата на трансперсоналното и на по-висшото. Повече рафинираните, извисените чувства. И вече нататък егото ли аз, висшия аз, който вече управлява духовната сфера, и в
Лечебната евритмия има много строго определени упражнения за всяко едно от тези тела. Защото във всеки пациент проблема може да бъде най-различен. Може да има, например, едно нарушение в функционирането на астралното тяло. Това обикновено срещаме при пациенти, които са изживяли някаква форма на шок, психически шок, или голяма болка, психическа болка от загуба на близък, нали, имат тъга, но тъгата е също един вид психически шок, без да е заболяване. Нали. А пък отделно вече да не говорим за психическите травми и PTSD, които са посттравматиск стрес синдром. Изобщо много стресови ситуации, които карат, без да са патология, те са просто една реакция на организма към околната среда, те създават един шок. И какво става, когато стане един шок? То просто астралното тяло се свива. То потъмнява или става една от цялата красота и обаяние, което има нашата психика, изведнъж се свежда до една точка, нали, една криза. Тоест, това е кризата. Човек не може, имаме един такъв термин, не може да се откликне на околната среда, нито се приема, нито се предава. Тоест, просто човек остава в един момент психически ням. Тоест, той не може да даде от себе си, не може и да получава. Това е едно състояние, което е всъщност много тежко състояние, но това е една крайност, която аз искам просто и да илюстрирам. До каква степен един такъв шок може да вкамени душата на човека и оттам да вкамени и цялото тяло. Ако това не се вземат мерки или човек в резултат на собствената си култура, възпитание и възможност не, след времето не излезе от тази ситуация или не получи необходимата помощ, ако той сам не може да се справи и околните му и семейството му, то тогава този шок навлиза в етерното физическото пространство. Когато един шок навлезе в сферата на физическото тяло, тогава се получава болката. Болката е една илюстрация за как един шок отвънка може да спре човека. Просто когато изпитате болка, вие не може да движите този крайник. Той е ли счупен или скълчен, това е просто астралното, което е влязло на нивото на мускулатурата. Това е гърча или болката. Гърча създава болка и така нататък. И така виждаме как лечебната евритмия си има способ за всички тези нива. Тя действа хармонизиращо и от висотата на най-висите ни, на висшите части, на висшия аз, хармонизира даже и да няма някаква патология. Просто тя прави здравия човек още по-хармоничен, още по... Но когато има една патология, тя е едно много мощно средство. Вече какво има си, как да кажа, има си индикации за всяко едно състояние. Дали трябва да се премахне този гърч на ниво, на астрално ниво, на ниво на душата, душевно ниво или пък на ниво телесно. Има си различни методи, има си различни упражнения и всеки един терапевт, лечебен евритмист, той работи със своя пациент на определени сеанси. Примерно, състоянието е ясно, диагнозата я има и си има едни специални индикации, така наречените редове от звуци, които изписва съответния антропософски лекар. Той е наясно какво, от коя част на тялото и на човека, и на душата, и на духа му трябва да се работи.
И с тази индикация пациента идва при терапевта. И се започва една работа, която се състои от една първа среща, където се определят чрез упражнения, се определя съответния статус, в който е в момента пациента, и започва да се работи с тези звуци, с тези има си определени поредици от звуци, има, за които сега ще обясня малко по-късно. И се работи индивидуално с пациента, като пациента върши наподобява, т.е. той, както малките деца от първа до седма годишна възраст, те имитират. Т.е. от пациента нищо друго не се иска в този първи момент, освен това той да е в присъствието на терапевта и да плува в неговите води, да имитира. И лека по лека той прави тези движения свои, ги превръща в свои собствени, и по този начин вече започва той сам да определя вече към седмата, осмата среща, а вече той започва да ръководи себе си и се вижда как се включва тук и аза. Нали? Азовото включване означава вече едно яснота при посоките. Обикновено упражненията са с много промени в пространството напред и назад. Едни прави азови линии, в които човек, показвайки една сигурност и една възможност да определя своите граници и една яснота в това, което в своите позиции и своите цели, това е едно азово качество, и то вече се се вижда с оформянето в целия процес на тази работа. Вече към края се показват вече азови качества. Когато аз се намеси в един човек, той винаги е оздравителен. Това винаги е оздравителен процес. Един въпрос е, че той по някой път не може да достигне до всичките, до цялата организация поради някакви неизправности, гърчове, спазми или някаква недостатъчност в функциите на организма на ниво физическо или на етерно. Но когато аза се намества, тогава имаме терапия, винаги имаме оздравяване. И тогава вече индивидуално това, което е човешките слабости нямат място, защото Штайнер пише на едно място такова, че оздравителният процес идва от израстване, очистване и хармонизиране на отдолу нагоре на етерното тяло и за взаимодействието с висшия аз. Но болестта идва от недъзите, от слабостите, на които са на човешко ниво. Оттам идва болестта. Така че този свят на лечебната евритмия е невероятен, е много богат, и за мен още с първото влизане, когато аз бях като лекар в отделението и се интересувах да видя какво правят моите терапевти, какво правят евритмистите. Аз просто се вмъквах в евритмичната зала, което е едно наистина свято пространство, което не всеки може да проникне, защото работейки терапевта със своя пациент, тук се създава едно нещо много свято, много херметично, така да се каже, което е много трудно да влезе някакъв елемент отвън. Но аз имам това щастие, че моите лечебни евритмисти наистина видяха това искрено желание в мен да се уча и ме допускаха, и това, което аз виждах в моите пациенти, в движение, ми даваше такава неоценима информация, каквато никога не можех да получа нито отчетена на диагнози, нито отчетена на книги. И работейки близо 2 години и половина, след реших да вече да продължа пътя си, да направя една пауза,
в работа си като ординатор лекар и да направя цялото обучение по евритмия, което е в семинара в Ярна. То е 4 годишно и то се върши целодневно. Значи не може да се върши вечер или да бъде на курсове. То иска систематично упражнение от сутрин до след обяда и вече и работата, и вечерта с подготовката за другия ден. И ще кажа само едно кратка информация за самата евритмия, как се учи и изобщо какво представлява. Поначало евритмията, дадена от Штайнер, е изкуство. Значи тя е сценична евритмия. Тя е, така да се каже, вид изкуство, което до тогава, до Штайнер, не е съществувала. Той задава първите си на упражнения на Лоури Смит, една негова ученичка. Те са описани в литературата. Знаят се какви, между другото, едно от упражнението е, например, писане с върха на пръста по пода в посока, в обратна посока. Тоест в пишете от, не от ляво на дясно, от дясно на ляво. Огледално. Тоест пише се огледалния образ на буквите с върха на пръста. Тоест той е държал на местата на върха на пръста да се включи в писането по някакъв начин, който включва най-висшите центрове за в централната нервна система и координацията, и да не говорим. Но това е само един пример как той започва. И по един... Нещата са много интересни и много чудни, но това е едно от упражненията, които той първо е дал. И тази сценична евритмия се разделя на звукова евритмия и на тон евритмия, на тона. Тоест евритмията изобразява звука и изобразява музиката. И тук има една много съществена разлика с нашата паневритмия, за която аз съм много благодарна и обожавам, и когато съм в България, аз се включвам с радост в нашата родна паневритмия, която е дадена за българския народ, която е дадена от нашия учител Петър Дънов. И тя е един всеобщ хармонизиращ ритъм. Това е едно явление, което излиза от рамките на индивидуалното и влияе не само на тези участниците, които са включени, защото тя е направена за хората, за да може те да се включват, те да еволюират, но тя действа и вече на този кръг, включва в себе си природните сили, ангелския свят, божествения свят, който му откликва. И това е една просто невероятно явление, нашата паневритмия. Но тук искам да кажа една съществена разлика с евритмията, която дава Штайнер. И тя е, че евритмията е изкуство, е дадено като изкуство и изразявайки звука с тялото, т.е. той е живо писане, изразяване на словото чрез човешкия организъм и изразяване на музиката чрез тона, т.е. ти става жива музика и живо слово. И в това отношение на нас много ясно и конкретно са ни обяснявали нашите учители, че правейки звукова евритмия, а сега след малко ще се отделя време на отделните звукове, извършвайки звуковата евритмия, човек трябва да е ням в областта на гласовите органи. Тоест, ларингса тук трябва да има спокойствие, за да може тази енергия да се превърне визуално, да изрази звука. Ако ви упражнявате едновременно и гласови орган и правите движението, става едно разделение.
Става две картини изведнъж. Затова при звуковата евритмия не се говори и не се пее, за разлика от паневритмията, където има песен едновременно. Но тук, аз когато съм се включвала в кръга и когато имам натрупан някакъв опит, установявам, че това си има своята цел в паневритмията, където движенията са много упростени, много ритмични, много... така се преливат едно в друго, че човек в един момент, когато престава да мисли за самите упражнения, въпреки че той ги, съзнанието му е в тях и вече обръща внимание на словото, на говора, на тези прекрасни поетични слова, съчетания на думи, тези стихове, тази красота, която блика от песните, които са дадени в паневритмия, тогава вече заживяваш на това ниво и като че ли всичко става едно. Но обаче това си е много специфично за паневритмията. В евритмията не може да се говори, не може да се пее с тона, понеже тялото ти става инструмент и ти унагледяваш звука и унагледяваш тона. Също както и правенето на тоновете, интервалите, те са дадени от Штайнер, но ти ги изпълняваш на музика, нали, свири се или на пиано, или се изпяват, но ти превръщаш тялото си в този тон и тогава тук тази сфера е свещена. Тя просто тази енергия трябва да се превърне в образ, а не физически да изразява звука. Не знам дали съм ясна достатъчно. И това е много интересно. С годините, когато човек упражнява евритмията, просто се научава да вижда каква съществена разлика има между това да изразяваш с тялото си и да изразяваш с говора. Това са просто като все едно разлика от Земята до някоя друга планета. Нали? Това са и много интересно. Ако наистина вече човек стигна до такова съвършенство, че да може да ги съчетава, това е просто превръщане в по-виша степен човек, според мен. И особено ако ги прави с това съвършенство, което е възможно за човека. Защото за човека няма никакви граници. Той може да еволюира до безкрайност. И затова сега да се обърне внимание на фигурките. Ето ги тук. Не знам дали се вижда добре. Но мога да кажа, че звуците, както звуците във всяка азбука, както и в нашата прекрасна българска азбука, се разделят на гласни и съгласни. И ето тук аз съм наредила гласните. Започнала съм от гласната А, която е тази. И тук виждаме, че в изобразяване на фигурата има един цвят на самата рокля и на самия гесталт, на самата фигура, която е нежно червено. Има един цвят на самия вуал и едни малки други подробности, ни чертички, които се виждат, които не са навсякъде, но те са в областта тук на глезена и в областта на шията, раменете, горе отиват към челото и даже голяма част от лицето тук е с чертички. И има и някои чертички по вътрешната страна на ръцете. Това не е случайно и всеки цвят за всеки обикновен звук е много старателно избран. И просто веднага мога да кажа, преди да покажа и другите гласни, че цвета на роклята или на гесталта
определя движението. И какво е движението на една фигура, е много важно, дали то е червено, дали то е зелено, дали то е синьо. По-нататък ще обясня, че в евритмията се говори и се работи с цветовете, но имайки един гесталт, една фигура, която е с червен цвят, то определя нейното движение. А вуала е чувството, и тук е един много прекрасен синьо-зелен цвят, който също има своето значение, и той определя чувството, а тези черти, които са, те определят характера или тонуса на фигурата. Значи всеки евритмист, правяки буквата А, той има определен тонус, който е в сферата на глезените на главата, на вътрешна част. Чувството е синьо-зелено, изморено синьо-зелено, а движението е червено. Тоест има едно известно напрежение, но има и лекота. Вече това си работата на евритмистната, ги научи всички тези движения. Това е буквата Е. Гласната Е, която има жълт вуал, жълто чувство, зелено движение, светло-зелено движение и характер, който определя физическата част, който е малко тъмно-оранжев, кафяво-оранжев. Характера, примерно за буквата Е, когато се прави скръстосване на ръцете, виждате, че този характер дава известен тонус, мускулен тонус при кръстосването на ръцете, и той тук е обозначен. Ето това е гласната И, който е едно много определено азово движение с ярко червено, едно изпъване на ръката нагоре, и движението е жълто, защото жълтото е цвета на лекотата и на слънцето, т.е. той се движи като с едно движение, което е ясно, определено, леко и насочено. Жълто движение, активно движение. Характера на Ито е бледосин, син-сивкав. Това означава, че тонуса не е много подчертан при Ито. Виждате, има нещо, което спира тук движението на крака. Това е физическата част. И една сдържаност в лявата част на тялото, лявата ръка, лявата част на главата. Това означава, че тази насоченост и тази посока на Ито, който е като един слънчев лъч, който е активен, действен, малко се задържа в лявата част на страната, за да може да се уравновесат тези две половини. Даващата и получаващата, дясната и лявата. Това е Ото. Ето го. Ото има един жълт вуал, т.е. много голяма едно светещо, светло чувство, което е леко, жълто чувство, жълтото, цвета на слънцето. Движението е червено, т.е. има едно задържане в червения цвят. Виждате, че червеното не е ярко червено, като при Ито, тук в жълтото, докато то е малко по-смесено с синьо. Т.е. дава една заобленост на движението, по-голяма мекота, едно забавяне. Значи червеното, което има малко син нюанс в себе си, отива към виолетовото. И тук вече виолетовото идва в характера на заобленето на ръцете около тялото, което е много характерно за Ото, което е една топлина. Значи лилавото, светло, лилавото, различните му нюанси дава една
един повиш характер, типичен за духовния, за едно движение, което не е така физическо, но вече излиза извън рамките на физическото и преминава в духовното. Тоест, Ото има един характер, който е с много топлина, т.е. много азово движение. Азът внася топлина в тялото и в всички елементи, които се изиграват. И това е Ото. Ето сега ще го покажа. Ото. Много събрано движение, почти намалено, доближаващо се до състоянието на едно вътрешна съсредоточеност, на едно вътрешно вглъбяване и същевременно една строгост, която идва от това синьото, което е синьо, сиво в движението, подобно на движението на в една официална, или в една духовна, в изпълнението на някаква сакрална церемония. Виждаме, че всички лица, които се движат, са изпълнени в една строгост, в едно състояние на молитва, и това дава едно отражение върху гесталта. Това го виждаме в цвета на Ото, на движението. Чувството е естествено много духовно, много светло, жълто, и характера е лилав, т.е. също не така физически, колкото събран, вглъбен в себе си, дава една вглъбеност, но събиране на ръцете в една права линия пред тялото. Това е Ото. Това е Ото. Тук имам една съгласна. Бъто. Докато гласните изразяват енергия, идваща от планетите, А от Венера, Е от Марс, И от Меркурий, О от Юпитер и У от Сатурн, то съгласните показват вече влиянието на зодиака, който е около съответната буква Б. Тук в случая Б идва от зодиака на девата. И пространството около Бъто е синьо. Синьо. Движението е много леко, жълто, характер е червен, т.е. има известно събиране около. Това е жеста на Мадоната. Тя събира в обятията си нещо много скъпоценно, което е светло. И свети като слънцето, света на слънцето, жълтото. Чувството е красиво слънчево жълто, а червения характер дава тая подкрепа, земна подкрепа на това, което е светлото, което тя носи в обятията си, или човек има в себе си, в сърдечната сфера, най-светлото, което е духовния център, сърцето. Това се прави така, ритмично, с буквата Б.
Така, аз изговарям много особено съответните гласни и съгласни и се спрях и на уто малко по-продължително, защото всеки лечебен навритмист, той изговаря съответните букви при извършването им. Защото когато евритмиста е вече лечител, в смисъл той като терапевт, той може стоейки да изговаря гласната съответно или съгласната и тогава той не се движи, а се движи пациента. А това изговаряне на съответната гласна или съгласна е лечебно, то е терапевтично. Така че много важно е как се изговаря всяка една гласна и всяка една съгласна. Мога да кажа, че АТО се изговаря така и мога да ги кажа всички една по една. Импровизирано, но поемайки от силата и от това, което носи всеки един звук, пациента получава от съответната енергия, от съответната планета. И тя действа лечебно върху определени органи. Така че Юпитер Ото, това е звук, който е даден за лечение на черния дроб. И Меркурий е върху билиарната система, жлъчката. Меркурий е върху вътрешната секреция, значи жлезите с вътрешна секреция, циркулацията, лимфната тъкан. Това е един малък пример. Един много важен звук, той действа върху бъбрека, бъбреците, двойката бъбреци, Венера, действието на Венера. По най-различни форми, лечебно, за циркулацията на бъбрека, оттам на бъбреците, в бъбреците и оттам вече виждаме, че има си цяла една теория в антропософичната медицина, че въздушния организъм или астралното тяло, централен орган са бъбреците. И затова, когато има някакви изменения в сферата на емоциите, които би трябвало да се хармонизират или да се уравновесят, тогава се дава едно упражнение за... Дава се вокал, дава се А, което хармонизира цялата дейност на процеса на секрецията, която е в бъбрика. Тоест всички, винаги когато се дават тези лечебни звуци и индикации при лечебната евритмия, винаги се цели да се стимулира някакъв процес. Било то процеса на секреция в бъбреците, отделяне на ненужните екскрециите, на всички вещества, ненужни от организма, които се отделят, или примерно при Ото, дейността на хармонизиране на дейността на черния дроб, т.е. синтеза на собствените протеини и разграждането на други субстанции. Но винаги с тези звуци се действа върху процеса, който от своя страна действа върху субстанцията. И затова всички тези звуци имат едно хармонизиращо действие, даже при здрав човек. Много е важно как се изпълняват звуците, защото
всяко едно движение, всяка промяна на тонуса има своето значение. Тук е, например, един жест, освен че е създадени движения и пози, и индикации за съгласните и загласните, дадени са индикации за определени състояния, като например това е радост. Виждате, това е едно голямо изражение на радост, е като просто едно един вуал, който искри в една много голяма сфера над главата, отстрани. Движението е много много светло, просто греещо, разпръскващо. Все едно струи радост от самия гесталт. Движението е, това е чувството, движението е по-умекотено, по-събрано, с едно бледо-розово. А тонуса почти го няма, той е зелен тонус, той е зеленият цвят показва почти липса на тонус. Много разширяващо се движение е зеленото. А вижте, тук има един друг гесталт, който е мъка, траур. Той е почти черен. Ето това. Ето това се получава в организма, когато човек има много голяма тъга. Или има някаква траурно, защото целият гесталт е почти черен, сиво-черен, вуала е сив и характера е кафяво-кафеникав. Тоест човек става доста тъмен при изразя, когато го нахлуят в него тези чувства на емоции, на голяма скръп, на голяма тъга. И поначало тонуса, това е молитва. Състоянието на молитва, човек става син, от светло синьо в гесталта и в чувството е почти гълъбово синьо. И характер е събран с виолетовия цвят, почти аметистов цвят. Значи всички тези неща се възпитават и се тренират и се упражняват години наред. Това е известие или знание, познание. Вайс, то е просто много бяло. Тоест нещо, което е някаква мисъл, която е реализирана, която се представя пред света. Или признание на някаква много светла мисъл. Виждате, че тук гесталта е, движението е бяло, с жълт вуал, едно леко движение, което е изгряващо, слънчево движение, и тонуса е бледо-оранжев. Оранжево кафя, т.е. има едно задържане в това, че все пак това е една мисловна функция, която задържа. Когато човек, всички неща, които стават по-мисловни, те задържат тялото, правят движението по-малко, и това се изразява с характера, който е така. И така виждаме, че когато примерно ние извършваме едно движение, когато тонуса е доста напрегнат, ние затъмняваме това движение. А в ритмията е много важно пространството и движението между гласната или съответната съгласна да се съпътства от липса на тонус. Тоест, много е важно преминаването, това пространство, което се преминава при оформеното на единия звук до другия. Ако примерно тонуса е присъства по един и същи начин, то няма да имаме никаква разлика в цветовете.
Примерно ще се движиме в някаква сиво-синя тъмна. Но ако не създаваме светлина с движението или цвят, то няма да се получи ритмия. И това се тренира. Още от първата година вече човек излиза от тази механичност в движенията, той е тонус. Научава се да контролира тонуса си така, че да изрази определените, да заговори с гласните и съгласните и да вече да засияе с различните цветове. Това са. Има най-различни редове, така наречените, от гласни и съгласни, които са дадени при различни състояния. Мога да кажа, че след това мога да кажа за съгласната М, която тук съм нарисувала по време на моето следване. Един такъв типичен ред е редът ЛАОМ. ЛАОУМ. АОУМ. И той е даден при астматични състояния, когато на човек не му достига въздух. И цялата секвенция е много добре подбрана, защото започва се с съгласната Л, която стимулира вдишването, т.е. тя задълбочава дишане и циркулация в посока на вдишване, защото човек, за да се отпусне и за да може да издиша, това, което е принципният проблем при астмата, е, че човек има много въздух в себе си, обаче не може да го изпусне, нали? Той в едно такова състояние. И за да може да му се помогне, той първо трябва да задълбочи малко вдишването. С това движение Л, което мога да го покажа, което в момента го няма тук. И след това идват гласните АОУ, които имат своето действие, АТО върху етерното тяло, ЕТО също върху етерното тяло, но пък ЕТО, докато АТО действа чрез премахвайки спазъма в дишането и в циркулацията на бъбречния поток, ето пък фиксира аза в етерното тяло. И по този начин това състояние, което е много несъзнателно, когато човек е в недостиг на въздух и в астматичен принцип, идвайки аза в етерното тяло, давайки това съзнание на етерно ниво, спомага за отпускането на тази, на този гърч, така да се каже, на физическо ниво и на спазъм в бронхите. Уто пак задълбочава като съгласна и действието на Сатурн. Вече това е навлизане в субстанцията, в на клетъчно ниво, значи Уто с Сатурн, действието на Сатурн и уловото, чрез метал улов. Значи всяка гласна, стимулирайки определен орган, стимулира и един метален процес в организма. Нещата са прекрасни, но едновременно също много сложни и това е един цял космос, за да се обяснат, но тази серия от АОУМ е невероятна и има едно много дълбоко обяснение вътре в от ниво на елементи, на процес и чак и на клетъчно ниво, какво е всъщност извършва всеки определен звук, затова може всеки отделен звук да се изнесе цяла една лекция. И най-накрая мъто, това е съгласната, която пък стимулира издишването, която ето е тук. Виждате мъто, едно много меко движение, почти без характер. Характер е виолетов.
Виолетов. Движението е зелено, което е движение много такова едно меко движение без определена посока. То е просто едно разтварящо се движение, както се разтваря зелените поля на хоризонта пред вас. Представете се една зелена поляна, в която и наляво и надясно се разширява и не може да и се види края. Това е зеленото. Значи и по този начин вече тялото се отпуска и издишването се стимулира, вуала, чувството е синьо. Така че това е един завършик на цялата тая серия и това се упражнява с пациенти, които не че са точно в криза или няма други лекарства, но упражнявайки този рад, L-A-O-U-M, при тях се подпомага този процес. Целият той е сложен процес на регулиране на циркулация и дишане. Значи това е на ниво на ритмичната система в човека, която има две части. Едната е на ниво на циркулация и дишане, които срещайки се правят това окисляване на въздуха и набавят това, което е нужно на човека, за да диша. Така че това е на ниво на тази ритмична система. Другата система, както ги разделя Штайнер, е централната нервна система. Тази е висшата сфера на човека. И третата е на обмяната на веществата. МНС Омсетник. И в тези три сфери действат различните ни тела. Нали? Комплексно е действието на четирите тела върху различните системи. Те системите са три, а телата действат, се включват по различен начин на различните нива. Това е един такъв много бързо въведение в лечебната евритмия. Не знам дали имате още... Тази картина? Тази картина, това е буквата П. Това е съгласна. А много бързо я нарисувах, даже бях ги сложила тези двете някъде в края на залата и изведнъж някой от моите съученички дойде и каза: кой ги е рисувал тия? Ти направо трябва да ги сложиш. Аз ги бях забравила и даже не смятах, че трябва да върша нещо с тях по-нататък, но сега се оказа, че това е един за мен много скъп спомен. Това е П, както П и Б, те идват от тази част на зодиака, съответстваща на девата. И затова околното пространство е синьо, доста тъмно синьо. Тук се е получило с времето, малко се измени от цвета, е стана малко сив. Но всъщност това е едно, представете си едно много такова синьо, което е едно дълбоко синьо. Дишащо синьо, с малко лилаво в него. Движението е пак строго синьо, а вуала, чувството П е доста действен, защото има червен цвят, който е цвета на действието и малко задържан, защото отива към лилавото. Аз смятам с това, с един тон, да приключим за сега в мълчание.